Трябва отпред. Там. Давай още малко, да ги разпъшва. Давай. Зорин на момчета. Зорин вика. Яскай. Бой сега. Ce masă? Nima blăskaj molata. Ege. Haydi bak. Oraya bak, koku duyacağım ama. Не, малка грешка, Филипо. Доминик Нюман! Доминик Нюман. Това беше едно от решенията, така че да. Доминик Нюман на трето място. Той получава медал плюс букет. Госпожа Мария Йозова, заповядайте да наградите Доминик
На второ място Матео Маучели. Матео Маучели от Италия. Госпожа Йозова, вие пак трябва да ви се пада тази чест. Букети и медали. Победителите в този етап. И на първо място Българинът Мартин Папанов. Мартин Папанов. Мартин Папанов очакваме на сцената. Браво, Мартинка! И етапи до този момент. Сега е време за шампанското. Момичетата, тези прекрасни момичета ще подадат шампанското. И купа, разбира се, на купата ще бъде връчена от госпожа Даня Христова. Момичета, вие може да се качите до победителят и разбира се сега вашите аплодисменти за тези прекрасни момчета и за Мартин Папанов. Благодарим. Thank you. Карбони. Giovanni Carboni on the third place. Той ще бъде награден от госпожа Йозова. Вие ще го наградите, да. Защото на второ място Мартин Папанов. Мартин Папанов, който ще бъде награден от господин Коста Чолаков. На второ място Мартин Папанов, господин Коста Чолаков връчва купата и букети. И генералното класиране номер 1 е Матео Маучели. Матео Маучели, който получава и жълтата фанелка. Господин Коста Чолаков, вие награждавате победителят в обиколката на България. Да чуем вашите аплодисменти, въпреки закъснението ни, все пак Габрово да приветства шампиона в обиколката на България. Той е носител на жълтата фанелка, шампанското и сега ще е време да го направим като шампиони. Окей. Христова, моля заповядайте и вие при господин Балев. Разбира се, Община Габрово, много благодарим госпожа Йозова. Един специален букет от Българска федерация по колездене за вас. Благодарим ви. И сега благодарности към